Господи Иисусе Христе, Сине Божий, Татко наш, Спасителю наш, заради Твоята пресвета, пречиста, преблагословенна Майка Божия, винаги Дева Мария, Богородица, Царица Небесна, помилвай и спаси нас. Амин. Веднъж, минавайки през площад Света Неделя в град София, близо до сградата на Богословският факултет Свети Климент Охридски, намерих на земята икони, на чийто гръб имаше, ако не се лъжа, на гърба календарче или и телефон на свещеник. Но опечалих се, натъжих се. Защо? Защото, намирайки на земята тези икони, те беха скъсани на две, на парчета. И не беше само една иконка, беха няколко иконки, изкъсани през средата. Разказвам пред вас тази история като повод да коментирам отношението към светите икони и към светите кръстни знамения, което отношение, особено в наши дни, ние като православни християни изразяваме към светите икони и към светите кръстни знамения. За тези, които не знаят, припомням, че Седмият Вселенски събор е осъдил иконоборческата ерес. По-подробна информация за самият Седми Вселенски събор и за решенията на този събор и за самите исторически данни, кога е свикан, и за самата иконоборческа ерес, колко години е тровила православието, може да намерите информация в интернет. Това, което искам да споделя с вас, е следното. Много е важно да се отнасяме към светите икони, а също и към светите кръстни знамения, като към живи, така както се отнасяме към наши любими живи човеци, към наши любими деца. Защо казвам това нещо? Защото, колкото и странно да ви звучи, светите икони са живи, светите кръстни знамения са живи. А това, че ние се чувстваме далече от тяхната сила, това е единствено поради нашето маловерие и поради нашата студенина в душата. Но иконите, светите икони, те са живи. Светите кръстни за мен, те са живи. Те са чудотворни. Всяка една икона е чудотворна. Всяка едно кръстно за мен е чудотворно. И за това е много важно за нас да обичаме както светите икони, така и светите кръстни знамения. Да гледаме като на тях, като на малки дечица, които имат нужда от помощ, да бъдат защитени, да бъдат обичани. И да се отнасяме към тях с внимание. Припомням също, че има специално правило
не мога да си помня в апостолските правила или правилата на поместните събори или правилата на вселенските събори, което правило забранява да се чертае кръст на земята. Защо? Защото някой може да мине и да стъпче кръста. Казвам всичките тези неща, защото, за съжаление, в днешно време, както свети икони, така и свети кръстни знамения биват изработвани и разпространявани в размери и в материя, които стават лесна причина след това същите тези свети икони, свети кръстни знамения да бъдат лесно поругавани и унищожавани. Най-яркият пример за това е как се издават църковни календари с иконки на тях, които църковни календари после и така някъде се оставят без никой да мисли, че тия икони трябва да се защитат, че там е написано Свети Георги Победоносец или Пресвета Богородица. Виждал съм в света обител, няма да кажа коя. Такива календари хвърли в мазето, във влагата. Виждал съм и на други места икони, изоставени, намокрени, хартиени. Виждал съм и пакетчета с тамян, на които има изобразен кръст на самото пакетче. И аз, когато взимам този тамян, какво трябва да направя с това кръстно знамение? Имало случаи, когато съм ги изрязвал и съм ги лепил, но вече нямам сили. И ги хвърлям. И си слагам грях. Знайте, че ако една икона е пред нас, било тя колкото лична карта и е хартияна икона, наш дълг е да я направим така, било да я ламинираме, ако нямаме пари, поне да я сложим на такова място, че да не бъде унищожена от влага или да не бъде смачкана. Това е наше задължение. И макар да не е наша вината, че тази икона е направена така, ако искаме да бъдем с чиста съвест, ние трябва да се опитаме да защитим тази икона. Същото важи и за други икони, които са по-голями, но са хартиени. Ако ни попадне такава икона, трябва да се опитаме да я съхраним. Но искам да знаете, че най-лесният начин е хем да имате чиста съвест и хем да предпазите дадена иконка от поругаване. Това е когато ви попаднат такива икони, било на пъта, било че във вас имате такива икони и нямате възможност да ги ламинирате. Просто вземете тези икони и с чиста съвест идете, влезте в някоя църква, запалете си свещичка или просто се помолете Господ да устрои така, че тези икони да бъдат защитени. Вземете ги във вас, занесете ги в православен храм и ги оставете на такова место до други икони, за да бъдат намерени, а вече там свещениците с настоятелите да вземат мерки как да ги съхранят. Знайте, че макар и като православни християни, когато ние допускаме да бъдат унищожавани кръстни знамения и свети икони и свети кръстни знамения, които са направени от такава материя и в такъв размер, че са причина лесно след това да бъдат унищожавани, ние малко ли много сме иконоборци. Може да не се съгласите с това мое мнение, а може и да се съгласите. Моля ви да ми простите, но аз съм длъжен да споделя това нещо. И ако Бог ми даде сили, бих се борил и бих говорил пред който трябва,
от когото зависи, да се промени начина на разпространяването на светите икони. Който от вас, говоря за мъжете, е ходил на Света гора, може да види какви големи икони стоят там. Те са в голям размер. Защо го казвам? Защото това има и духовен смисъл. Да погледне човек тази голяма икона и да усети още по-жив светеца, изобразен на нея, или светицата. Затова, когато си купувате икони за вкъщи, взимате колкото се може по-големи икони и ги слагате на почетно место, да не са близко до бани, тоалетни, където има нечисти изпарения. Слагайте ги на почетно место и ги почитайте, и им се радвайте, и когато имате възможност, прекадявайте. В учебник по литургика съм срещал следната грешка. В раздела за светото миро, как се приготвя свето миро, е споменато, говоря за литургиката, която е издадена, има една голяма литургика, два тома или три, ако не се лъжа, от архимандрит Авксентий. Ако не се лъжа, той е съставител. Ако не, той моля за прошка. Но ако не ме лъжа с паметта, за него става въпрос. Където се говори, че мирото, където се изпояват различни съставки, и се говори, че се горят, там е написано, и икони, стари икони повредени. Това, да ви кажа, е иконоборство. Иконоборство. По великата Божия милост и с помощта на мои приятели и по великата милост и на Пресветата, Пречиста, Преблагословена Майка Божия Богородица, винаги Дева Мария, Царица Небесна, се поклоних на чудотворната икона Пресвета Богородица, Панагия Сомела. Този образ на Пресветата Майка Божия се намира в Гърция. Защо ви казвам това? Защото когато пристъпих към иконата да се поклоня, почти нямаше образ, но имаше обков, сребърен или златен, вече не си спомням, на тази чудотворна икона. Очудих се защо не се вижда образа и те ми казаха, че е била иконата опожарявана. Затова ви казвам, не трябва да се горят стари икони, както е написано в тази литургика, когато се извършва подготовка и варене на Светомиро. Няма такова нещо. Даже моята молба е към свещеници и монаси, и иеромонаси, и митрополити, и епископи. Когато открият в храмовете стари икони, взимайте ги, почиствайте ги. Ако имате парична възможност да ги реставрирате, реставрирайте ги. А ако не, просто ги оставете така, както са, но им дайте нуждата обич. Служете ги там, в храма или в свети алтар, където кадите. Защото те заслужават тази почет. Защото те са чудотворни. Защото те са осветени. Защото пред тях много хора са изплаквали сълзите си. Или са благодарили. Било на Божията майка, било на светеца. Било на определен светец, било на определен светец, на светица, било на Пресвета Троица. Иконите са живи. Когато имате грижа и сте в униние, или когато имате болка, или когато не можете да споделите болката си с всеки един, вземете вашата любима икона, било на вашия любим светец, било на вашата любима светица, било на Божията майчица, било на нашия преблаг Господ Исус Христос. Прегърнете иконата до гърдите си. Прегърнете я. Успокойте се, легнете и споделете цялата си болка. Ако направите това искрено,
да знаете, че вие ще почувствате тази топлина и любов на Светия Дух. Ще почувствате силата на Светата икона. Ще почувствате силата на Светото кръстно знамение, дори ако не го прегърнете. Моля ви и ви умолявам, когато имате възможност, не позволявайте да взимате такива иконки малки, даже и църковни календари, даже и църковни вестници, даже и вестници светски, в които има изобразени икони, защото след това ваш дълг е тези икони да бъдат съхранени. Да, имало е случай, ако не се лъжа, а казвам, ако не ме лъжа паметта, свети Йоан Максимович е раздавал такива иконки, малки иконки, джобни. Ако не се лъжа, пак казвам, Бог да ми прости, ако се заблуждавам, свети Йоан Максимович, архиепископ Сан-Франциски Шанхайски, ради Христа родив, прости ми, ако бъркам. Но трябва да правим разлика, кога се дават такива иконки малки за благословение и кога просто даден митрополит или свещеник раздава малки иконки в храма. Нормално е, когато човек тръгва някъде на път и не може да носи много багаж, нормално е да носи с себе си някаква малка иконка, за да го пази, особено тази иконка, ако е светена на свети мощи. Но когато става, или да кажем, било за войници, както е било някога, отиват на война, или по някакви други причини, или да кажем на хора, които са в затвора, защото има хора, които много са привързани към светите икони, към светите кръстни знамения. И такива случаи може да се вземе икона. Но когато просто така ние отидеме на храма и ни дадат свети икони, тези свети икони, те хубаво, те са благословени от митрополита, но те събират тези свети икони. Ние след това се задължаваме да им дадем достойна почет и уважение, това казвам. И ако не можем да й дадеме такава почет и уважение и да благоговеем пред тях, то по-добре да не ги взимаме. То по-добре да не ги взимаме. Защото в момента, в който ги вземем, ние се задължаваме да ги почитаме. И ако искаме да бъде чиста нашата съвест, трябва да ги почитаме. А не просто да ги вземем и да ги сложим в нашата чанта, или в нашите книги, и когато отвориме книгите, те да паднат на земята и да се чудиме как тия икони са се оказали там. Господи Иисусе Христе, Сине Божий, заради Твоята пресвета, пречиста, преблагословена Майка Божия, винаги Дева Мария, Богородица, Царица Небесна, помилвай и спаси нас. Искам също да споделя, че е много грешно, когато се правят икони тип ключодържател. Защо? Защото тези икони тип ключодържател, ние си ги слагаме в джоба, а било заден чоп, а било отпред, а някой път падат на земята, изпускаме ги. Ето за това е грешно и неправилно. Когато една икона е изработена в материя и в форма, които не са причина след това тези свети икони, свети кръстни знамения да бъдат лесно поругавани, то тогава нашата съвест е чиста и трябва да бъде чиста. Но ако е обратното, то ние не можем да имаме спокойна съвест. Каквато иконка и да е дадена по благословение, да, добре, но ние трябва да преценим тази икона, може ли да й окажем това достоинство и тази почет. И трябва да мислиме какво може да стане с нея. Ето аз имам вкъщи
църковни вестници, стари, които са с икони. Какво да ги направят тези църковни вестници? Да ги изгора не бива. Да ги изхвърля също не бива. Църковни календари също, където има тях икони. Не се прави така. Не се прави. Иконата е свято нещо. Иконата е жива. Господи Исусе Христе, Сине Божий, Татко наш, мили, Спасителю наш, заради Твоята пресвета, пречиста, преблагословена Майка Божия, винаги Дева Мария, Богородица, Царица Небесна, дай ни спасително покаяние и ни спаси. Амин. Пресвета Богородице, спаси нас. Господи, спаси ни чрез силата на светите кръстни знамения и чрез силата на светите таинства. Амин.